Здравейте, уважаема публика! Здравейте, скъпи приятели на ХХХ Импро! Позволете ми да ви представя основателя на ХХХ Импро, единственият човек с фамилия Рогозинов и първо има Ивайло Рогозинов! Реци, драго. Аз искам да ви представя основателя за 2014, Драго Симеонов! Благодаря! Тук сме за да ви кажем, че всичко е възможно с помощта на ножичка и залепящи за розови листчета. И талантът на Драго Симеонов да прави смешни личица, които прелечат на техните смешни собственици. Не, ти си страхотен, Драго. Невероятно. И искам да ти кажа, че ако нещо се случва, то е благодарение на твоите умения и майсторство да сътворяваш нищо от нещо. Но всичко това е заради зрителите. Много ги обичам, сега ще ги целувам. Благодаря. Развали малко фокуса, но няма никакво значение. Искам да кажа на нашите зрители, че ако искат да продължат да гледат майсторството на Драго Симеонов, то нужно е само едно. Това видео да постигне минимум 1000 гледания в YouTube. 1000! Нищо работа! Аз имам 5000 приятели от Facebook! Невероятно, но факт. Да видим дали това видео ще стигне 1000 гледания. Между другото, знаеш ли, че толкова са ми здрави челюстите, че мога да разреша нещо? Хайде, давай! Аз исках само да го питам, коя е тази жена? Не може да говори вече. Ти отряза челюстта. Да падна и долната челюст. Ще ида да я потърся. Да. Може с моите да говори. Стига толкова. До нови срещи. Довиждане. Чакаме 1000 гледания. Довиждане.